Двама митични герои бродят из пороба на България в продължение на десетилетия. Единият пастир, другият свещеник. Двамата споделят сходна съдба. Обичат лична мома. Местният бей им е отнема. Те хващат гората и започват да мастят. Така пастирът, за когото някои източници твърдят, че се е казвал Вълчан Иванов Пандурски, се превръща в страховития Вълчан войвода. Поп Мартин захвърля расото и калимявката и става пръв сподвижник на войводата. Легендите ги превръщат в безмилостни отмъстители на поруганите българи. Грабят турските кервани и събират жълтици за освобождението на отечеството. Имането им и до момента замъглява съзнанието на иманярите, които кръстосват страната в издирване на мистичната пещера Трезор. Вълчан войвода и поп Мартин са събирателни образи на българския закрилник. За войводата се говори, че е роден някъде в Русенско, в Странджа, в Сакар. Родословието на попа пък се търси някъде в Еленско, в Русенско, в Троянско. И никъде не се намират категорични данни. Предполага се, че и двамата са родени някъде около 1787 година. Историците са изкушени да търсят реалната фигура на хайдутина, който брани народа. Потапят се в различни писмени източници. Откриват данни, основно в устните предания. Вълчан войвода е една българска легенда и историите за него са нещо мъгляво между истина и легенда, но е съществувал. Вълчан войвода е един от първите българи, който е прозрял, че българите сами трябва да изкуват своята независимост и да възстановят своята държава. За тази си цел Вълчан войвода знае, че с сила става работа. Успява, почва да обира хазни, чурбаджи. За попа в източните родопи разказват много истории. Не се помни толкова неговата духовна дейност. Предимно се разказва за периода, в който е започнал да наказва поробителя за безчинствата му. Поне 30 години в този район е бил този поп. Бил е запознат много с военното дело, имал е пушка, която е направена специален образец, с специални куршуми. Поп Мартин от 500 крачки е улучвал яйце. Това означава 500 крачки, 300 метра. Поп Мартин, годините, които датират тук да е бил по този район, е някъде около 1810-1820 този период. Той няма как точно да бъде определено, защото аз поне не съм срещал по изворите някакви дати. България е осеяна с пещери на Вълчан войвода. Там, където преданието не говори за този виден хайдутин, се откриват поп Мартинови дупки. Концентрацията им е завидна. Ако се картират, биха покрили цялата българска територия. То темата е наистина весела. Аз мога да говоря от гледна точка на опита си като археолог, който проучва обекти. И ми е направило впечатление, че поп Мартинови дупки на няколко места се срещат и караколеви. Примерно в манастира в Тополовградско, там имаме караколева дупка горе. Твърдят, че метоха при Тополовград е именно ония, на който караколю си броял сребърниците на чердаците му. Предполагам, че това нещо е така спрягано, интерпретирано многократно от местното население, което иска да препознае в един или друг природен феномен място, където някои герои на съвремието му се е укривал. Където отидем, тук казвате златото на поп Мартин, там Вълчан, и ние препознаваме то някоя
средновековна сграда, жилищна или нещо друго, в това, което един или друг човек набеждава, че това са на... Тоест, по това нещо получаваме указания. Не кажат Караколева дупка или пък там мобили сараите на еди кой си, отиваме и намираме селище от римската епоха. Интересно. Или пък от някоя друга епоха, рано желязната. Не подлежи на съмнение връзката между поп Мартин и Вълчан войвода. До това убеждение стига при изследванията си Петър Овчаров. Той вижда разположението на отделните пещери по поречието на Арда и прави логични изводи за тактиката на войводата и свещеника. Поп Мартин, бидейки историческа личност, е бил четник в четата на легендарния Вълчан войвода. И има много мнение по въпроса за това дали той, което наблюдаваме, дали той, което виждаме, е действително скривалище на поп Мартин. Според повечето хипотези, да, наистина, това е било скривалище на поп Мартин. Има много логика в това, което е изградено като хипотеза. Мястото е такова, че оттам се наблюдава голяма част от поречията на река Арда. И ако действително, борейки се срещу османците, е имал възможност да наблюдава, да се съобразява и да напада или да се отбранява. Краеведа Петко Ангелов навлиза в конкретната история на Вълчан. Поругаване, издевателства и последвало отмъщение. Знаем легендите, той защо се посвещава на тая дейност, тъй като турчин обичайната практика по това време, харесва си една булка, една жена, една мома и изнасилват и така нататък. Изнасилват и тази неговата изгора Рада и отмъщава на този съответно, който го е направил и посвещава живота си изцяло на отмъщението на турците тогава по това време. Неговия живот е някъде по данни продължил около 65-70 до 75 години, защото не му е ясна рождената дата, рожденото място. Знаеш сам, че е починал някъде около 1862-3 в Браила, Румъния. Христо Терзиев се фокусира върху документите, които не подлежат на митологизиране. В тях открива какво е вършил истинският Вълчан. Писанията показват, че народните предания са много плътно свързани с истинските събития. Тези документи неколкократно се появяват, после пак изчезват и така, докато се загубят дирите им. Тези документи, между другото, през 1927 година пак изплуват някъде в Румъния, в Молдова. И пак изчезват. Документи на Вълчан войвода. И окончателното доказателство, което не оставя никакво съмнение, самия Вълчан войвода някъде през 1827 загинал при неизяснени обстоятелства. Руското правителство обаче дава пенсия на вдовицата му, която докато е жива и детето му получават пенсия от баща си, който е направил нещо за Русия. Но самия той загива. Има публикувана снимка на паметника му там в Молдова. Днес основно говорят за имането на войводата. Вълчановото съкровище се търси в почти всички български планини. Няма неизследвана скална кухина. В някои части е той. На други места преданието отрежда централна роля на поп Мартин. Над село Горно Черковище, в източните Родопи, те са заедно. Нещо повече. Попът е най-близкият човек на войводата. Той е бил просто съратник на Вълчан войвода. Той е бил много посветен в неговите дела. По всяка вероятност е бил част от четата, защото периодите съвпадат. Той е бил един от основните писари на Вълчан. Значи бил е грамотен човек, общо взето. А за да си писар, значи някой те посвещава или те допуска много близко до себе си.
В този район има две пещери, които правят връзката между Вълчан и Мартин. С Вълчан е обвързана вертикалната галерия Зандана. Другата е известна като Поп Мартиновата дупка. Спелеолога Росен Иванов познава всичките пещерни образования в района на източните Родопи. Търси произхода им и навлиза в едни стари времена, когато тези форми са имали друго предназначение. Според него и тази дупка няма как да е направена от легендарния отмъстител Поп Мартин. Поп Мартинова дупка си е едно времешно тракийско светилище или не се знае какво още. Тъй като вътре, като влезе човек, е много добре обособено, като олтар, място за поставяне на дарове. Има образования такива вдълбани за каменни капаци, гради, подпори. Самия достъп има на места, дето се вижда, че е бил защитен. Не е могло да се влезе така, без да се премести една или две прегради. Няма как една теза да бъде отхвърлена или пък възприета с лекота. Дистанцията на времето размива истини и полуистини и ги превръща в разкази. Археолога Станислав Илиев се опитва да застрахова науката от грешки. Въпрос на интерпретация е всичко. От разстояние на дори на няколко десетки години ние не можем да съдим кое е вярно и кое е грешно. Що се касае до столетия или хилядолетия, там нещата стават още по-сложни. Няма как да отговорим на въпроси, на някои от въпросите, на други си мислим, че сме отговорили. Става въпрос от нашия археологическа гледна точка, ама може и да не сме отговорили. Този 75-годишен човек е израснал с историите за Поп Мартин. Разказвали ги възрастните хора в неговото село. Детството му е минало по близките пещери. Част от времето си прекарвал в убежището на бойния поп. Направо се стаечка в самата скала. С две легла, с всичко ръбиши. От там, което има голяма видимост, долу покрай Арда, вижда цялите трите полета, селото, вижда всичко потерята, която е минала, примерно всичко е следало. Разбира. Той е посрещал почта и нападат го, убиват го и взимат което е имал, пари, мари, я да знам, което е карал, почта, което е носил, примерно. Пак тогава почта не е било, тя е била с коне, той те са и пренасяли така. Нямало е коли тогава. Там в селото, което говореха, в селото, старите хора, де говореха, това е от тях знам. Не, аз бях дете тогава, това е, говорят и като деца. Аз бях тогава на 15, 16, 17 годишен. Тие времена. На по-малко от половин километър по права линия от Поп Мартиновата дупка е друга емблематична пещера. Наричате Зандана. Преданията я зачисляват към местата, в които е укривал съкровища Вълчан войвода. Една от легендите е, че тук е едно от повече от 100 места в България, където се намира съкровището на Вълчан войвода. Един от вариантите е и тук, в Зандана. То е достатъчно, ако наистина той, примерно, е открил някакви златни статуетки от светилища, които той е познавал явно тук района, тракийски или нещо подобно, които са безценни просто. Знам ли? Всичко е възможно. Освен керваните, които е обирал задължително. Просто задължително ги е обирал. Пропуск няма. Близо 20 години и повече е продължила неговата дейност, така като войвода. Колко е вярно, колко не е вярно, малко хора знаят, но съвсем наблизо се намира Поп Мартиновата дупка и тя е почти на пряко разстояние, някъде около 300 метра от тук, 400, като дълги години Поп Мартин се говори, че е охранявал самите подстъпи към тази пещера. Пещерата представлява вертикално с странични откоси около 10-12 метра и хоризонтална зала, която е до около 10-15 метра сега в днешно време, но тогава е била по-дълбока. Сега колко не мога да ви кажа, но спелеолози в момента казват, че е около 15 метра, но има следи от заравяне. Тоест, значи, може би са срутили част от
насипите и са запушили някои от входове или изходи, или това вече не мога да гадая. Една по-смела теза превръща затворниците от вертикалната пещера в пазители на съкровища. Едва ли става въпрос за някаква мистична завера? Вероятно, дори тези, които са заточвали хора в Зандана, не са знаели, че вътре има нещо за опазване. Но нищо чудно, някак да се е получило това странно съчетание. Старите хора на времето са вярвали, че духа на еди кой си, примерно, пази еди какво си. И сега, тъй като те са били зли хора, за да може по някакъв начин да пази това съкровище там до определено време, да се носят легенди, че убит еди кой си, най-злия в региона, я фърлен в тая дупка и вече едва ли някой ще смее в тая пещера да влезни и може би оттам да е из Андана, пък и освен това, тогава се използва и термин. Значи отиваш в Зандана, но може би за региона Зандана е бил това и оттам да идва и името Зандана на самата пещера, защото тя е практически паднеш ли вътре, излизане няма. Няма как да излезеш. Няма как. Просто с тези обратни наклони на скалата е абсурд. Историята, която се разказва за поп Мартин в източните родопи, е колкото драматична, толкова и героична. Този духовник очевидно е имал подчертано пристрастие към семейния живот. Местният турски първенец обаче упорито му крадял жените. Накрая на попа му омръзнало да си търси нови и все да му ги вземат. По времето на турското робство, когато местният паша взима първата му жена, той се жени втори път, след това взима и втората му жена и поп Мартин в безисходица решава да си отмъсти. Няма как да отмъсти, понеже наоколо потери има много, охрани има много пашата и решава да се скрие. Тук има доста високи дървета. Сега е по изсечени, се вижда от пътя, но на времето не се е виждало, че тук има дупка. Има растителност голяма. И той тук се е скрил с пушката и е чакал, когато мине, да му отмъсти. Говори се, че е успял, но не знам. Говори се, че е успял да го убие. Трудно е да се приеме, че на това място в по-ново време е живял човек. Условията са строго аскетични. Но пък попът е бил човек на духовното. Земните съблазни би трябвало да са му били чужди. Ако изключим силните чувства към двете му откраднати жени. Поп Мартин бил находчив, не случайно избирал най-хубавите моми за съпруги, съответно пашата ще вземе най-хубавите, няма да вземе. Така че поп Мартин е бил доста находчив за времето си. Може би е стоял известно време, може няколко, да, по принцип може вътре да се домува, но трябва да имаш храна, вода, припаси откъде, просто трябва някой да ти ги доставя. Тук е малко сложно, но да, реката е наблизо, има риба, имало е растителност. Предполагам, че имало плодове, които се хранат, нали, можеш да оцелява човек. Но не е за дълго оцеляване. Просто най-вероятно това си било тракийско светилище. Поп Мартин се настанява вътре, като единственото така средство да може да отмъсти на пашата. Монашеската нишка е допустима още за периода преди поп Мартин да се появи в този район и бее вероломно да му вземе жените. Станислав Илиев допуска, че и последователи на Григорий и Синаид може да са обитавали тази дупка за известно време. Възможно е, първоначално съществувала като скална гробница заради формалната близост на входния отвор с нишите, по-късно да е преизползвана и от монаси,
и от най-различни хора, включително и тези последните, които са направили това голямо количество надписи по вътрешната страна на поп Мартиновата дупка. Те са съществували там в 65-та, когато Борис Колев е посетил, 72-та, а предполагам, че все още се напластяват най-различни надписи и така нататък. Интересно е обаче да се знае, защото много често монасите също са оставили своите следи и са изрязвали букви и дори цели изречения. Не е ясно дали сред буквите, които се сливат на места в тази пещера, и поп Мартин не е оставил някакъв код. Разказват, че търсачите на скрити богатства от десетилетия се опитват да го разчетат и да стигнат до имане. Такъв лапидарен паметник обаче не е открит. За мнозина и преданията за Вълчан са просто красиви измислици. Христо Терзиев говори с факти. Вълчан е бил в много близки отношения с други легендарни хайдути. Парите, които събират Синдже, Кара Колю и Христо Войвода, им дават кураж да мислят за свободата. Но тази идея има предистория. Докато за българите турското робство изглежда, че ще бъде вечно, околните балкански народи подемат национално-освободителни борби. Всички гледат към Русия. Началото на 19 век, кърджалийските движения, слабата централна власт, полека-лека една след друга страните на Балканския полуостров получават национална независимост. Най-напред Сърбия, въстанията първо и второ сръбско въстание, 1876 и 12, с руска помощ. Влашко Молдова с руска помощ. Гърция, 1821, с руска помощ. Войната, нали, от 1828-29 дебют за Балкански е заради Гърция. Въпреки, че руснаците не стъпват в Гърция. Те отиват до Одрин, там дебют за Балкански подписва мирния договор и така. Българите, виждайки от съседите, решават, че и те биха могли да се освободят с руска помощ. И започват да събират пари. Отначало, нали, по, така да го наречем, хайдушки, бандитски начин. Индже войвода, Вълчан войвода и така. Обират турски хазни, обират отделни търговци, пътници и така нататък. В един момент се оказва, че са събрали доста злато. Вероятно, Вълчан е знаел за наследството, оставено от древните ни предци. Според някои изследователи, той обхождал тракийските светилища редовно. Но не за да се зарежда с енергията, която строи там. Търсил материално завещание, за да помогне на каузата си. Веселин Калвачев поддържа една изключително ефектна теза за мисията на този войвода. Вълчан войвода има много добра информация за стари тракийски и римски съкровища. Събирал ги, слагал ги в банки. Вълчан войвода е бил първият, да кажем, шеф на БНБ. Това говорим за 1830-40-50 година. Вълчан войвода е бил първият шеф на БНБ и е правил банки, скрити банки, разбира се, некъцяшните, където се е криело имание за българската свобода. Разказват, че Вълчан има доверен човек в двора на султана. Кара Емин Ага дава информация кога и откъде ще минат кервани, натоварени със злато. Събраните пари от турската хазна изглеждат достатъчни, за да се плати с тях на Русия. Вълчан влиза в преговори. През посредници той отправя оферта, на която трудно може да се устои. През 1827 година възнамеряват да поканят руския император, той да изпрати 500 000 армия, която тук да могат те да издържат година, година и половина. Приготвили са пари за толкова и се смята, че за този срок тя ще победи Турция и ще освободи България. Както се случва и в останалите руско-турски войни. През 27-ма година Вълчан войвода заминава за Русия и още в Молдова търси контакт с официални представители на руската власт. Изпращат му такива пълномощници.
той носи чанта с документи, където е записал какви количества злато, сребро и къде ги изкалил. И ги кани да им ги покаже. Вълчан предлага на руснаците да видят събраните съкровища, но си оставя и вратичка. Не позволява на императорските съгледвачи да се ориентират свободно в пространството. Войводата е наясно, че ако не скрие ориентирите до своите укрития, мисията му може да бъде компрометирана. Изпращат му трима млади руски офицери. Отиват, когато наближават района на Бакаджика, той им вързва очите с кърпи, за да не видят подробности от пейзажа. Даже един там опитал да махне кърпата и да гледа, но един от охраната от хайдутите на Вълчан войвода му ударял един затвърта, нали, и го привел в служебно съответствие. Те видяли, върнали ги обратно и докладвали на собственото си правителство какво са видяли. Явно картината в укритията около Бакаджика впечатлява емисарите. Те се връщат и докладват на императора какво са видели в поробените български земи. Предполага се, че това е една от причините през 1828 година Русия да влезе в поредната си война на Балканите. Русия навлиза с войски тук заради освобождението на Гърция и окупира и Бакаджика. Остават тук година и два месеца до подписването на мира. Те са властта, те са силата. Смята се, че през това време каквото е имало, те са го прибрали. Защото са били поканени и им е било показано. И те, взимайки властта тук, побеждавайки султана, са ги прибрали тия съкровища. През Кримската война руснаците отново навлизат в България. Обхождат задължително и района на Бакаджика. Там явно са намерили много, но е останало и едно на ум, че е възможно нещо да не е открито. И вече 1878 година отново завладяват тая територия, дават свобода на България, но на Бакаджика оставят полковия свещеник на една от военните части на генерал Скобелев. Той остава и основава манастира, първия храм паметник на руско-българската бойна дружба. Тоест, за да събере, ако е останало нещо, освен неговата мисия като свещеник. Някои изследователи са склонни да предполагат, че като допълваща фигура на Вълчан войвода, не случайно е избран поп. Този персонаж е натоварен с много символика и съдържание. По време на османските безчинства, именно поповете са крепяли някак духа. Логично, тези, които до един момент са били просто народни будители, се превръщат в отмъстители. През турското робство те са били едни от най-интелигентните и най-така образованите хора. Логично е да търсиме в църквата точно такъв тип хора. Сега може би не са изповядвали точно тая класическа религия, която ние в днешно време виждаме. Просто защото в турско робство действащите църкви са били много малко. Знаете, фермана, който разрешава църквите, е много-много по-късно. Може би 1850 започва строителство на църкви по земите в България. Така че там, където има християнско население. А пък неговият живот е малко по-рано. И може би той да е бил типичен отшелник, който да е влезнал в ръчета тук в района. Вече има информация за Вълчан войвода, за другите. Изследвайки следите, които водят до легендарния поп, Петър Овчаров вижда една физически противоречаща си картина. Този бунтар буквално се е разкъсвал да бъде в различни кътчета на поробена България.
Виждат го на север, на юг, къде ли не. Поп Мартин е историческа личност, само че неговото име се споменава на много места в България. Тъй, че повече или по-малко той е събирателен образ на българският защитник. Името му е събирателно, защото то се среща и в русенско. Същевременно, ето, поп Мартин се появи в хасковско. Това са два различни края на България, при което те не се намират, видите ли, на 15, 20, 50 км разстояние. Те се намират в двата края на България, Северна и Южна България. Когато стане въпрос за Вълчан, съвременните търсачи на съкровища променят категорично облика си. Започват да говорят приглушено. Разменят характерни кодове. Очите им проблясват в златно. Легенди много, карти много, будали колкото искаш. Заимането на Вълчан всеки ламти, като древният човечец ни проумява, че както се е родил гол, гол си отиде от тази земя, но такава е историята. А Вълчан е проумял, че по-добре остави нещо, отколкото нищо той е оставил на България. Много, много. Той е, може би, един от най-големите колоси на ранното възраждане на България. Да пазиш българщината и да милееш за българщината. Търси се пак неговото имание, но най-важното, какво са оставили си от себе си. Оставили са българска история. Такива колоси, ако са били в организирана българска революционна организация, ако са умяли, те наистина можеше да освободят България, защото са били железни. Такива мъже вече не се раждат. Вълчан води руските пратеници в района на Бакаджика. Но и манярите търсят неговото наследство по долини и баири из цялата страна. Копаят в пещери и укрития, които им се струват примамливи. Търсят карти. Опитват се да ги разгадаят. Ударите на инструментите им отекват във всички български планини. Източна Стара планина Странджа, източните Родопи. Съкровищата на войводата са водили до умопомрачение хората през последните два века. Дори находчиви рисувачи са създали нещо като манифактури за карти, обозначаващи конкретни укрития. Те са се търгували под тезгяха на тържищата. Възможно е сред тези карти да е имало и автентични. Имало е на времето много карти, на които се упоменава къде е това злато, но такива карти е имало от край време по тези панаири. Са се продавали и на Узунджовския панаир, и в Цареград, Истанбул. Насякъде са продавали карти с имането на Вълчан войвода със съкровището, но къде е точно? Може би да има и в тези карти някаква истина. Попската нишка прорязва сънищата на иманярите. Около поп Мартиновата дупка има още няколко сходни топонима. Тези места вълнуват дълбоко търсачите на скрити и, по възможност, ненамерени още съкровища. В района има няколко места. Освен поп Мартиновата дупка, има едно място, което е Папазин, което е близо до Смърдере. Има още една скална църква, която също е имал някога някакъв отшелник. Освен това, срещу нея има друго землище в срещата Поточница, където има две подобни образования и още едно, което е в съседство на землището на село Морянци. Така че само аз, които знам, са 4-5, всички са свързвани по някакъв начин с отшелници, които са свързани с този ранно християнски период, който е бил тук по всяка вероятност някъде 4-5 век. В района има много набези, хайде не ги кажа набези, но достатъчно иманяри, които много често са идвали и при мене да питат къде се намира, примерно, пещерата Зандана, Сандърдере, гранично дере, буквалния превод, защото там имало някакви знаци. Сега, тези знаци, те кога са ги видяли, как са ги видяли, както се казва, иманярска работа, обикалят по местата. Другото място е
Папазин. Има една пещера на Попа, която по-късно... Тя е с непосредствена близост, значи може би на пряко разстояние да е километър и половина, 2 километра от самата Поп Мартинова дупка. И общо взето тези всички маняри търсят такива пещери, в които има някакви легенди за попове. Вълчановото съкровище разпалва въображението. Някои говорят за 100 кила жълтици. Други ги измерват с товара на волски керван. Трети говорят за тонове. Но никой не се съмнява за какво ги е събирал този войвода. Не ги събира да трупва имане, а да финансира борбата си. Да разширява това, което прави. Да има с какво. Да купува, да речем, оръжие, да купува дрехи, да купува храна на своите четници, които май никак не са били малко. За поддържането на такава, нека да го наречем малка армия, са необходими доста средства. Сега, друг е въпросът, доколко достоверна е легендата, че видите ли Вълчан войвода е събрал, ако се не лъжа, 9 волски кожи жълтици. Тук се намесва и фолклора, тук се намесва, ако щете, и мечтата на българина за един богат закрилник, който, имайки тези средства, действително ще може да поддържа борбата, да мъсти, да закриля. Представата за тонове злато, укрито някъде в България, Христо Терзиев намира за измамна. Той прави паралел с имотното състояние на богатите българи. Някъде в това сравнение възниква въпроса какво точно са получили руснаците. Първо трябва да нанесем голяма корекция за тоновите. Тримата най-богати българи, малко преди освобождението, имат състояние 1,5 милиона сребърни гоша, 300 хиляди златни франка, 90-100 кг злато. 90-100 кг е нещо като тубичка за вода, 5 литра. И то не е само в злато, то е в ниви, градини, овце, добитък и така нататък. Най-много по 10-15 кг могат да бъдат в монети в злато. Хазната, 2500 златни лири обират. Не е много, 17-18 кг. Държавната хазна. Уния неща за тоновите са, нали, за децелка, за подкова. Поп Мартиновата дупка край Горно Черковище е изкопана далеч преди да се появи бойния свещеник. Станислав Илиев е убеден, че това е тракийска ниша. Тя е преизползвана вероятно нееднократно. Кога е оформена първоначално, не е ясно. Този тип скални форми започват да се правят преди хилядолетия. Те не съществуват в един миг във времето или в едно състояние. Те натрупват, както да кажем, селищните могили от археологията, натрупват пластове с информация. Там става точно обратното. Ако имаме една скална гробница тракийска, да кажем, както примерно в тези скали отзад, впоследствие, ако някой реши да прави нещо от нея, склад или нещо друго през римската епоха, то ще разруши първоначалната форма на гробницата и ще я пресъздаде в нещо ново. През средновековието много често в такива скали, а тук имаме информация за подобни съоръжения, защото много наблизо има много византийски и въобще християнски крепости. Монаси си правили скитове в точно такива скали. Ако един монах предпочете да направи своя скит в тракийска гробница, защо не, той ще изтрие следите от това, което е било по-рано. Не е изключено тази пещера в скалата да е била площадка за стрелба. Има версия, че попът е идвал тук само в случаите, когато е причаквал врага да премине в ниското. Допуска се, че през останалото време се е укривал някъде другаде в района.
Възможно е да имало и други скривалища. Със сигурност е имало и други места, които могат да се ползват като скривалище, но за такава цел да има видимост с пушката да стреля по пътя, откъдето минава пашата, е единствено тук или пък по-отгоре, по-отвисоко, но там съгледвачите, които минават напред, може би са щели да го открият. Затова е намерил този вариант да не бъде открит. Пещерата, от която поп Мартин обстрелва врага, не е просто някаква дупка. В нея се забелязват множество форми, които карат изследователите да търсят функциите им. Има ги по стените, около отвора и дори по засводения таван. Има издълбани няколко много интересни ниши, част от които са с доста сложна форма. Иван Венедиков забелязва, че тя цялата е окантена в един малък прак, който е с ширина 5 см на 30 см височина, а точно при ложето то е с ширина 22 см. Това, което е от южната страна, т.е. срещу входа на гробницата, Иван Венедиков и Борис Колев го интерпретират като гробница и на тая теза започват да градят, да вадят доказателства от съществуващата архитектура при тях. Те виждат едно ложе и казват, че вероятно, ако е използвана за погребване, там е полагана урна с трупоизгаряне, защото самото ложе е твърде малко, което се намира от южния край, за да бъде положено тяло на мъртвец. Тази пещера е в нищото. Издълбана е почти в средата на Варовиковата скала. На пръв поглед е недостъпна. Но има данни, че в нея се е влизало непрекъснато през столетията, без значение кой точно е обитавал. Въпреки, че е толкова недостъпна, имаме доказателства, че в нея се е влизало многократно и входа и се е затварял, защото много ясно се вижда жлеба около входния отвор, който вероятно е поставен на каменна плоча от вътрешната и от външната страна, а от вътрешната страна се виждат 4 отвора, които вероятно са служили за дървените части на този входен отвор. Четата на този български хайдутин не е просто сбор от няколко юнаци. Това е истинска бойна формация. Всички разполагат с модерно за времето си въоръжение. Само така врагът може да бъде респектиран. Вълчани, войвода и поп Мартин са имали много информация. Бастисор се Вълчан вода, например, неговата дружина е била 230 човека и тя е имала въоръжение от Австрия. Това е най-модерно оръжие за времето. За да можеш да си по-силен, трябва да си по-добре екипиран. Добрата маскировка на пещерата Зандана превръща това място в перфектната съкровищница. Няма как да не бъде причислена към трезорите на Вълчан. Войводата е имал нужда именно от такива трудно откриваеми пространства. Може и не случайно за това Вълчан войвода да се е подбрал едно от местата и тук, тъй като неговите богатства са били много и той по принцип, казано на днешен език, никога всички яйца в една кошница, сигурно е разпределил на много места из България, Странджа, Родопите и други места. До Стара планина се е разполагала и такива по-специфични места пещери. Основно в пещери се е разполагал богатството, което е било много голямо. Драматични истории отекват в тази отвесна пещера. Тук не са заточвали просто някакви кълпазани. Вътре са прекарвали последните си дни в разкаяние народните душмани. Тук общо взето си намирали края на живота или наказанието или присъдата много от народните душмани. На няколко пъти ми е разказано поне за два случая, които 40-те години на миналия век са си намирали смъртта тук хора, които са били буквално или разсилни, или изедници, или някакви хора, които са, може би, са представлявали във властта в този момент.
но по някакъв начин не са били приети, общо приети от хората. И обичайно практиката е била такава, тук са довеждани хората, буквално са им прочитали присъдата и задължително долу в ниската част на пътя е имал човек, който е пазал. Един от тези хора ми е разказал случая 30-те години, когато са убили някакъв турчин, който има много големи прегрешения към мъже, жени, деца абсолютно, бил е много брутален и са го докарали тука. Прочели са му присъдата и са го пуснали вътре. Този един човек, който си е намерил смъртта тука, са го търсили в продължение на 2 и 3 години и никой не е можал да го откри. Чувал съм още няколко други случаи, подобни, абсолютно в същия стил, като в повечето случаи или трупове са ги карали и са ги пускали тук вътре, защото никой на времето нямало как да влезне вътре. Просто тези вертикални скосове няма как да се преодолеят без специално оборудване, както е в днешно време. Хората са намерили начин и затова са е кръстили Зандана. Тоест, значи нещо като мини-заточение. Мини-заточение за кратко и до там беше и този човек повече го няма. Децата от близките села били истински пещерняци. Те не се смущавали от историите за спуснати престъпници във вертикалната пещера. Слизали долу и се разхождали с часове. Едно време като деца слагахме едно дърво, свържета, слизаме долу и има три канала. Три канала, по двата канала съм влизал. Единия не влезнах в единия, двата канала съм слизал на 50 метра надолу дълбочина. Има много прилипи. Има прилипшка тор там, разбираш ме, което, понеже като е тъмно и се бият по главите. По главите се праскат. Той е тъмно и се чукат. Те като летят и те удрят. Той плодял още каналите надолу. Обаче аз вече от 50 метра нататък вече не смея да влезнем. Като деца до там влизаме, разбираш ме, надолу вече почва да се стеснява малко там вече нататък и беше опасно така и не влизаме много. До малката рекичка, до там съм слизал горе-долу. Между Поп Мартиновата дупка и пещерата Зандана през Турско се е провеждал един от най-големите панаири. Разказват, че тържището е било особено притегателно за войводата и неговите четници. Предполага се, че търговците по неволя са попълвали хайдушката хазна. Тук отдолу, под съвсем непосредствена близост, местността се казва местността Панаира. На това място, близо 10 дена, е имал много голям панаир от целия регион. И твърде е вероятно, отгоре, от самата пещера, която сега в момента казваме Поп Мартинова, отдолу се вижда перфектна гледката отдолу. Възможно е те да са наблюдавали богати търговци и така нататък и да са търсили вариант къде ще ги уберат тук по района някъде. Това е една от версиите, защото в последствие това като наименование се загубва, но все още в картите съществува като местност Панаира. Макар че Панаир няма може би повече от 50-60 години. Историческата наука търси, намира и съхранява точни факти. Извън тази територия са разказите на възрастните хора. Те пък са ги чули преди това от други старци. Някои, вероятно, са били и съвременници на войводи и попове, оставили диря в историята ни. Всички тези неща, които съм чувал, това са от по-възрастни хора, от моя дядо, от моя войчо. И те говорят основно за Поп Мартин и по-малко за Вълчан войвода, но Поп Мартин посещавал много често и този панаир, този, който е продължавал продължение на 10 дена в землището, което е в левия бряг на река Арда. Той, за да бъде там, по всяка вероятност са имали среща и с някой от
четниците, другите четници на Вълчан. Там се срещаш, защото слабото място на Вълчан войвода е да обикаля точно такива сборища на богаташи, които са купували стоки по тези панаири, как като Зунджовския и други панаири, където търговците са много. Не е изключено познанството да е от този район тук с Поп Мартин. И до момента има хора, които гадаят каква е стойността на Вълчановите съкровища. Без претенции за точност, Христо Терзиев се опитва да направи бегли изчисления. Хвърля поглед към броя на руските войни, които навлизат в българските земи и разсъждава за издръжката им. Никой не може да го назове като тонове, но казано е. 500 000 на руска армия, за сравнение от начало руснаци, тук идват нашето освобождение, са 180 000 армия. За година, година и половина. Пълна издръжка. Войната на Русия струва 1 милиард 310 милиона златни рубли. Войната от 1877-78. Доста голяма сума. И да е имало нещо, то отдавна е открито и освоено. Дали руснаците са си прибрали предложеното? Или пък са забравили нещо, но някой е минал след тях? Петър Овчаров е скептичен за вероятността нещо да е останало до днес. Дори да са били в такова количество, което според мен е абсурдно, просто е минало доста време от този момент, когато са били крити, до настоящия момент и манерите не спят. Но не. Честно казано, не вярвам, въпреки че много хора вярват в това. На това място, за което говорим, Поп Мартиновата дупка имам предвид, и от среща, ако сте обърнали внимание, след като минете моста, има една огромна скала, която се нарича Кованкая, т.е. пчелната пещера. Според някои то даже не са и местни, а по-скоро научили, проучили от тук. Там търсят тунел, подземен тунел някакъв, който виждате ли, ще изведе до Поп Мартиновата дупка. И в този тунел има някакви скрити съкровища. Малко вероятно е руските войски да са навлезли в нашите земи, да са ни освободили и да не са прибрали всичко до последния грош. Все пак войводата сам им предлага златото си. Руснаците винаги откриват всичко, което им прави чест. А и те са поканени. Те никога не забравят. Испанската гражданска война 1936. Тогавашното правителство, начало с комунисти, прибира испанския златен резерв. Около 520 тона злато, плюс десятки чували, сребърни монети, други, включая и от Америките, индиански и т.н. Товарят ги на Средиземноморско пристанище, на съветски кораб, качат и представител на испанското правителство, написват документи и Москва. Испания още има да се връща златото. Христо Терзиев е категоричен, че Вълчан успява да откупи свободата на цяла България. Прави уточнението, че тогава политическата обстановка го позволява. За разлика от един по-късен етап. Естествено за цяла България. Тогава няма Берлински конгрес. Англия не е толкова силна. Било е възможно. Току-що е победена Франция. Наполеон. Вълчан е мислял за освобождението. Събирал е всички възможни съкровища, за да откупи България от турците. Но това не изчерпва дейността му. Той е бил поне с 1-2 хода напред. Работил е и за образоването на нацията.
смята се, че Вълчан войвода е поискал от руския император да направи войната 1828-1829, като е дал цяла гемия със злато. Дадена е, за да има мурабе за свободата на България. Вълчан войвода се смята, че е дал парите, оставил парите да бъдат дадени на Евлогия и Христо Георгиеви за построяването на първото българско висше училище, да се учат българчета в него на наука и просвета и да правят нова България. Вълчан войвода е пазил религията. Идиличната теза, че Вълчан освобождава България, е леко пресилена. Дава много. Той прави много. Но ако беше свършил всичко, нямаше да има Ботев и Левски. Искал да освободи България. Не успял. Първо идва реда на Сърбия, на Румъния, на Гърция. Наше идва по-късно. Той ни съдбата. Истории или история? Вероятно е нещо близко и до едното, и до другото. Но Вълчан и поп Мартин продължават да витаят във фолклорното пространство. И никой не може да се закълне, че народа си ги е измислил, за да поддържа самочувствието си. Не знае къде е историческата истина, доколко я има. А може би и има, знае ли? Те са навсякъде. Те са митични. И в същото време толкова реални. Един поп и един войвода живеят в народните представи, обгърнати в предания и исторически маркери. А пещерите със съкровища винаги ще бъдат издирвани. Няма как търсачите да повярват, че руските освободители са изнесли и последния златен грош –